рускините в бойна готовност. С интересни прически. Така, както каза Ина, много често не участват в основния състав, но явно имат много богат избор. Ще отвъртат до последния момент много състезателки. Могат да си го позволят. Могат да си го позволят, да. Оценката на Беларус 23-350, това, което виждам на голямото табло. 23-350, точно така. 16 за трудност. Беларус побежда във временното класиране с 23-350, следва състава на Украина с 23-150 и този на Финландия. А сега играят рускините. Втория състав на Русия блестящ. Справиха се. Аз лично видях една грешка на една от колаборациите в началото на композицията. Но като цяло, наистина, и вторият състав добре игра. Да, с добри индивидуални качества. Състезател. И явен синхрон помежду им. Но не знаем дали това е съчетанието, което играе основния състав, едва ли. Да, виждаме оценката на Беларус. За втори път Беларус води във временното класиране с 23-350. Второто място е за Украина към момента. 23-150. Финландия на трето място с 21-300. Сега предстои италианките. Ансамбъла на Италия да изиграят последното съчетание от този първи поток и след кратка пауза ще започне на преварата във втория поток с българско участие там. Италианките са традиционно много силен състав. И тяхната треньорка Макарани е поне от 20 години доказан специалист.
Очакваме, която... да, последното съчетание на Италия, да, за треньорката. Която говорихме с сина, че има три поредни световни титли като треньор. Абсолютно световни титли. Няколко медала от Олимпийски игри, което никак не е малко. Едно невероятно виждане има тя.